какво става, хора? Аз днес ще ви покажа как да фармите битове за Twitch. Така, първото нещо, което ще ви трябва да влезнете в Google Chrome и да влезнете линка в описанието или по-скоро да влезнете в магазина на Google Chrome. След като влезнете, пишете това FreeVPN Hola или просто пишете Hola и си го изтегляте. Но ако искате ценете линкът, той ще ви отведе направо тук в описанието и ще ви е много по-лесно. Така, след като, нали, ето, цъкате VPN, по-скоро Hola пишете, Hola и ето, и след което ще ви пише добави. Аз, нали, вече съм го добавил, цъкате добави и след като го добавите, ще ви излезе това човече, което е усмихнато, това огънче, след което влизате в Twitch. Влизате в Twitch, примерно в някой кой си, който стримва, който не искате да дадете битовете му. И задължително избирате САЩ. САЩ ще ви е по средата, точно цъкате САЩ, след което, като цъкнете САЩ, ще ви се ренеълне страницата и като ви се ренеълне страницата, пишете примерно искам искам на кой си ютубър, искам на ето този, където сега стримва, или някой на CSGO примерно. Ето този да кажем. Сега ще му спра клипа да не говорим. Фарменето на битове става с... Boost your CSGO skins on holyboost.com. Click start now to get $1 for free. Така, тази реклама е прекъсна. Фарменето на битове става като гледате рекламки. Ето, така. Цъкате взимане на битове. Аз, нали, вече съм събрал 15, а минимума е 19, мисля, че беше. Така. И, нали, това няма да го има преди, а само преди ще ви да си купите така битове. Но като дадете малко нагоре, ще има получи 5 или повече бита, като гледаш кратка реклама. Така. Цъкате гледане на реклама. Сега сигурно тази реклама, нали, няма заради така, само ще си борят секунди. The virus that almost wiped us out, the virus that only one human carries, will destroy humanity for good this time. We are not savages. I fight for my family. We created them, but now we will bring an end to their kind. Apes together strong. War for the Planet of the Apes. Rated PG-13. След като сте готови, може, нали, свършика секунда, може да цъкнете connect, но не смях да го вършат, сигурно щяха ме копирайтнат. Затова ще спра и целият звук изобщо, ако успея, ако не ще спре звук. И след което, като сте изгледали рекламата, цъкате това и нещо, нещо не както трябва. Добре. Ще опитаме пак отново, нещо не стана. Добре. Понякога и така става. Но нищо. Спокойно. The virus that almost wiped us out, the virus that only one human carries, will destroy humanity for good this time. We are not savages. I fight for my family. We created them, but now we will bring an end to their kind. Така. Тук май трябваше да разгледаме снимките. Не знам. Ето сега I'm done цъкате, I'm done и вече получавате 5 бита. И започни да поощряват. Така, може вече да дадем битове на хората. Аз вече имам 20 бита. Минимума за битове не знам колко е да даваш. Не знам. Но, примерно от началото, като почнете да взимате битове, ще ви дадем, мисля, че 2-3 рекламки.
А след това ще ви дава, мисля, че всеки ден или не знам, след няколко часа, никаква идея нямам. Тогава хора, виждате колко лесно става фармента на битове. Аз в момента имам 20 бита. Джейсън иска 100 бита за поощрение в този канал. Да, той иска примерно 100 бита, обаче като влезете в канала на Вената или на Shadowhex беше, там иска само 19 бита. Вие, ако имате 20 бита, може да му ги дадете и става абсолютно много лесно. И да, хора, това ще този клип. Надявам се да ви е харесал и goodbye. Goodbye, motherfucker!